Добър вечер отново на зрителите пред телевизионните екрани. Добър вечер от Варна, картинг писта Виница. Сега ще станем свидетели на топ 8 финалите от Балканския дрифт шампионат. Balkans Drift Super Cup. Пилотите в момента се подготвят. Специфичното в топ 8 в момента е това, че пилотите няма да имат право на загряваща обиколка преди батъла и ще започват директно с рън, който ще се оценява. Това може да изиграе лоша шега на някого, защото в момента асфалтът на пистата е доста поистинал заради температурите навън. Освен това гумите също така са изтинали и това нещо може да изиграе лоша шега на доста пилоти. Затова трябва да подходят доста внимателно. Виждам вече първата двойка, която се е наредила. Това са Красимир Стефанов и Иван Станков. Батълът започва сега. Батълът започва. Следва от Иван Станков сега. Влизат в първи завой. Грешка, грешка на Иван тук. Залепнаха един за друг тези момчета. Грешка на Иван. Поизправи доста той тук на на първия завой. Тук взе доста вътрешна траектория. Също така, за сметка на това Красимир Стефанов доста добре, доста добра обиколка направи. Те са тук. Те са тук, Краси Стефанов, другата си домакина. Това е подкрепата на домакини. Това е наистина подкрепата на домакини. Вау! Това беше добро. Сега ще изчакаме Майк и неговата оценка. Мирко ще чуе, изчакаме оценки. Обяви, но това, което видяхме наистина, беше брутално. Вау! Тази дълга крива с любителски картинг идва трудно. Представям си с машина 5-600 коня и изцяло настрани с вратите. Пилотите се нареждат за втория рън. И 6 на 4 за Краси Стефанов. 6 на 4 за Краси Стефанов е оценката от първия рън. Започва втори. Минава точката за ускорение. Вход в първи завой. Добра траектория на двамата пилоти. Стефанов е предпазлив. Виждаме атака в последния завой. Много добре, много малка дистанция. Много доста добре добро представяне на Краси. Ако е знаете за Иван Станков и за Краси Стефанов, невероятен. Доста, да, доста добро представяне на Краси Стефанов тук в този рън. Добра траектория, доста предпазливо подходи, понеже Иван Станков е една идея по-бавен от него. И той знае това съответно. Ето вижте как в началото в първи завой поддържаше малко по-голяма дистанция, за да не му се наложи да прави непредвидени маневри. И тук вече при входа в последният завой, където който завой се взема с пълно ускорение. Може да видите на повторението как се долепи до него. Доста стратегически добро издържано каране за Краси Стефанов, който печели. 5 на 5 е резултатът във втория рън. И с победата си от първия рън с 6 на 4, Краси Стефанов продължава напред. Но завършващото звено към всяка машина е точната преценена работа на пилота в колата. Комплименти за Краси. Да видим сега. Втори батъл. Пилотите са на старта. Това са Силвио Гоцев, BMW 36, с Атанас Колев, Nissan 200SX S13. Силвио Гоцев ще е водач на този рън. Не, бъркам се. В първия рън води Атанас. Хубава външна линия и за двамата. Добро каране от двамата пилоти. От това, което виждаме ние, не се виждат някакви сериозни грешки на нито един от двамата. Според мен доста спорен батъл. Точно така, добър, чист батъл. Мирко, тази дълга крива, която постоянно се затваря, идва толкова добре в ръцете на тези подготвени пилоти, че просто
само респект, нищо друго не мога да кажа. Решаваше последния завой, това личи във всеки батъл. Във всеки батъл личи. Тук може би в първия завой, лека корекция на Атанас. И колко много помага, ако успеят да наваксат изоставането момчетата в този... Много е трудна тази еска тук. Есообразният завой е доста бавен и тъй като трасето е тесничко, за преследващата кола е много трудно да стои близо до първата. Всеки момент очакваме решението на Майк. Очакваме резултатите всеки момент. И резултата от първия рън. Лично аз си пожелавам и втори, и трети, защо не? Сигурен съм вие също. И 6 на 4 за Атанас Колев. 6 на 4 за Атанас Колев. Nissan 200S Kicks. Да видим Силвио сега, като е лидер. Започва втори рън. Силвио Гоцев водеща кола, Атанас Колев преследваща кола. Ход в първи завой. Добра линия на двамата пилоти. И завъртане, завъртане. Груба грешка на Силвио Гоцев. Груба грешка на Силвио Гоцев. Завъртане, което ще му коства, ще му коства този рън. Резултатът най-вероятно ще бъде 10 на 0 за Атанас Колев. И респективно целият батъл. Да, респективно целият батъл. Разбира се, сега ще изчакаме все пак решението на съдията. Но това беше обещаващо. Нека да видим повторението. Да видим къде сбърка всъщност Силвио. Ето тук сбърка на обръщането. Да. Много, може би много, прекалено много задържа дрифта в първи завой и при обръщането му към втори транслацията му дойде прекалено рязка. Кой е срещу него? Мирко ще ни каже сега. И да, резултатът е 10 на 0 за Атанас Колев и Атанас Колев продължава напред. Това ще е батъл между приятели. Сега следва един много интересен батъл. Това са двама стефановци. Стефан Цанков, Стефан Зашев са отборници, изключително добри, атрактивни пилоти. Водеща кола Стефан Цанков, следваща кола Стефан Зашев. Поизостана тук малко Зашев. Да, нещо стана с Стефчо Зашев. Комплименти за Арчи, проблеми за сега за Стефан Зашев, да видим, дано се не пари. Чудесно каране отново за Стефан Цанков, но нещо стана с Стефан Зашев. Може би технически проблем. Това, което виждаме обаче, проблемите изглеждат сериозни. Независимо от това, безгрешен Арчи, наистина. Абсолютен, абсолютен. И същото време това е изключително джентълменски батъл. Това са момчета, които, както се казва, всеки ден са в един и същи бокс и... Не знам дали... Доста сходни коли и двете са 36, с тази разлика, че Стефан Цанков е с редови 6-цилиндров мотор с турбо, докато Стефан Зашев е с V8 с турбо. Очевидно няма технически проблем, просто може би Стефан Зашев е направил грешка. Първият рън, резултатът е 10 на 0 за Стефан Цанков. Стефан Зашев водещ автомобил, Стефан Цанков втора кола. Изключително, изключително близък батъл. V8 за Зашев с огромно турбо. Грешка за Стефан Цанков, първи завой. А, отново нещо стана. Това е. Отново нещо стана за Стефан Зашев. Зашев може би има някакъв проблем. Може би наистина има някакъв технически проблем Стефан Зашев. Арчи му е тръгнал това уикенд, залепна му релето и... Не се видя да има проблем в траектория или в... За Стефан Зашев! В нещо друго. Аплодисменти за Графиори Академи. Просто днес очевидно не му е ден. Но Арчи продължава. Отборната чест е защитена. Мирко, продължаваме с следващия батъл. Той е между... Не се вижда хубаво. Следващия батъл ще бъде между Павлин Пенев. Да, не се видя наистина. Нещо стана с Стефан Зашев. Резултатът отново е 10 на 0 за Стефан Цанков Арчи. И той продължава напред. И брутално мощни БМВ-та. Следващият батъл. Очакваме участниците. Кр...
Красимир Стефанов загрява гумите. Ето големия мъсъл, американски мъсъл, скрит в етриска. И вътре един голям човек. 7,6, V8, много нютони, 700. Всъщност следващият батъл ще бъде между Павлин Пенев и Костадин Патриков. 2 етриски. Едната LS Hicks американски V8 мотор атмосферен, другата на Костадин Патриков от BMW M5 с компресор. Интересен батъл се очертава. Павлин Пенев водеща кола. Вход в първи завой, добра траектория за Павлин. Външно отворена. Доста пушък. Изостава на Патриков. Да, определено по изоставане. Да, чудесен рън за Павлин Пенев. Това е много мъж. Съгласен съм с теб, Стефко. Много пушек. Добър рън на Павлин. Патриков изостана доста. Да, по принцип в такива ситуации, когато водещата кола произвежда много пушък, това доста често е проблем за следващата кола, защото се получава едно загубване в пушъка. И когато първият пилот дръпне малко повече като дистанция, втория влиза точно в пушъка на първия и доста често се случва просто да загуби картина от трасето и да не може да продължи. Затова при такива ситуации за коли, които произвеждат много пушък, е хубаво втората кола да бъде много близко до първата, за да може да стои преди пушъка. Втори рън, Костадин Патриков, водещ автомобил, Павлин Пенев, преследващ автомобил. Резултат от първия рън, 7-3 за Павлин Пенев. Втори завой. Хубава атака на Павлин в последния завой. Да. Може би малко вътрешна траектория взе. Не можа да отвори хубаво, но... Но успя да се доближи доста добре. Една идея по-бавен беше Костадин Патриков. Коня на картинг писта, не на широко трасе. Картинг писта създавана за машини колко? Не знам, 5-6 коня, състезателите са 35-40. 700 коня машини по тони и 100 кг. Настрани в ръцете на изключително добри пилоти. Чакаме да видим резултатът сега. Виждате повторението. Доста красив батъл, доста близко са двата автомобила. По принцип това точно трябва да се получи като ефект в истинския дрифт. Вторият автомобил трябва да бъде максимално близо до първия. Резултатът от втория рън е 6-4 за Павлин Пенев и той продължава напред. От един рън губи не останах. Хайде, два добре. Съгласих се. Това бяха четвъртфиналите или топ 8. Те са адаптирани, за да са удобни за нас феновете. Предстои ни топ 4. Пилотите за толкова кратко време да обслужат машините. Очакваме пилотите. В момента е много трудно за пилотите между батълите да си подготвят колите, защото при финалите, както казахме, няма първо подгряваща обиколка, второ нещата стават доста по-бързи обороти. И другото интересно нещо тук на това точно конкретно състезание е, че не може в топ 4 да се ползва правилото на 5 минути. Всъщност до сега никой не го е ползвал за щастие. Правилото на 5 минути е такова, че ако между рънновете или между батълите някой от пилотите има нужда да смени гуми или да отстрани някакъв много дребен технически проблем, а той може да поиска 5 минути пауза, в които 5 минути той трябва да се справи с смяна на гуми или с решаване на техническия си проблем. Тук от топ 4 вече няма право нито един пилот да прави това нещо. Освен това нямат право вече пилотите в топ 4 да сменят и гуми между рънновете. Дори и да има така наречения one more time, когато има равен резултат в двата ръна и батълът е равен и трябва да бъде преповтарян, дори тогава от топ 4 нататък в това конкретно това състезание, пак казвам, защото това не е практика по принцип, пилотите нямат право да сменят гуми. Красимир Стефанов, Атанас Колев, виждаме в момента на вашите екрани. Атанас Колев, хубава външна линия, но грешка. Грешка на Атанас, забави се доста. Красимир Стефанов дръпна доста напред, направи дистанция.
може би прекалено външно влезе Атанас в първи завой. Не прецени добре траекторията, може би също така гумите му може да не са били достатъчно стоплени, като че ли изпусна някакси още на входа първия завой. Ето тук може да видим сега. Да, може би просто се приближи много, много се приближи до Краси и не можа да овладее автомобила. Когато автомобилът така доближава следващия и пилота върне гъста, колата губи част от сцеплението отзад, защото пренася тежестта си напред и това го е извадило отвън в по-прашната част от пистата. Сигурно това доведе до тази грешка. Втори рън, Атанас Коле е водеща кола и грешка за Атанас. Не знам какво става. Обяснявам си го с студения асфалт. Евентуално и с недобре стоплените гуми, защото Стефан Зашев също много неочаквано направи и в двата ръна такива подобни грешки. Двамата пилоти и Атанас Колев и Стефан Зашев са много опитни пилоти с доста добре подготвени автомобили и това не е присъщо за тях. Той е от 10 на 0 за Краси от този рън. Ето тук може да видите много предницата изтърва, да. Предните гуми на Атанас изтърваха, може би не са били достатъчно добре стоплени и тръгна предницата на страни. Много голям проблем по принцип при дрифта е точно това, защото предните колелета трябва да бъдат с чудесно сцепление, за да може да играят ролята на ос, около която задницата да се завърта. И когато има проблем с сцеплението на предницата, обикновено се получава точно това, което видяхме сега при Атанас. Точно така, колата изпада, т.е. прави много по-външна линия в случая в гумите. А папката Бенен къде го става? Сега чакаме следващият батъл, който ще бъде между Павлин Пенев и Стефан Цанков Арчи. Тук се очертава един наистина много добър батъл. Двама много добри пилоти на много високо ниво, много подготвени автомобили. Първия ръна Стефан Цанков, водещ автомобил. Павлин Пенев преследва. Ход в първи завой. Добра линия на двамата. Това са втория и третия от квалификациите в този ред. Хубав батъл. Добър последен завой. Като че ли не можа Павлин да настигне в последния завой Стефан Цанков. Тук като че ли малко на по-малък ъгъл, може би по-вътрешно влезе Павлин. Ще видим сега какво ще е решението на съдията. Тук също, както виждате на повторението, Стефан Цанков взе хубава външна линия, каква трябва да бъде в този завой. Павлин малко като че ли по-вътрешно влезе. Чакаме да чуем резултатите. Започва втори рън междувременно. 6 на 4 за Арчи. Стефан Цанков в първи рън. Втори рън. Доста добре. Стефан Цанков стои близо до Павлин Пенев. Ход в последен завой. Браво, много, много добро каране за двамата. Много добра атака на Стефан Цанков. Да, чудесно в последния завой успя да се доближи според мен. Сега на повторението ще видим дали някой е допуснал някакви грешки, които не сме успели да забележим. Да разберем кой ще отиде на финал от двамата. Но наистина все пак победител тук може да само един. Да се надявам да има трети рън. Сигурно се надявам. Виждате, Майк се бави с решението си.
Много хубава атака още от първия завой на Стефан Цанков. От началото до края. Тук доста добро обръщане направи Стефчо Цанков. Също видяхте на просто на не знам дали имаше и сантиметри от задната броя на Павлин. Резултатът е 6 на 4 за Павлин Пенев в този батъл и тук влизаме в така нареченият One More Time, което означава, че батълът ще се повтаря. Ще има преповтаряне на батъла, отново два рана в същата последователност, както в първият батъл. Е, сега ще го види. Иначе е феновете на папката! Доста добър батъл между тези двама пилоти. И двамата са, както казах преди, на много високо ниво. Едни от най-добрите в България, с изключително добре подготвени автомобили. Участници са в много състезания, не само на местна почва, също така международни. Павлин Пенев е, ако не се лъжа, двукратен шампион на един от европейските дрифт шампионати King of Europe. Също така е няколко пъти шампион на България. От своя страна пък Стефан Цанков винаги е бил в топ-3, доколкото си спомням аз, във всеки един шампионат в България. Също така мисля, че е участвал и в чуждестранни шампионати. Ето отново, сега в момента може би ще бъдат малко по-смели пилотите, тъй като гумите им са вече стоплени от първия батъл. Добра траектория на двамата в първи завой. Влизане в песката. Много добро каране за двамата. Да, близък батъл, доста близък. Павлин понастигна малко Стефан. Може би влезе малко по-вътрешно в последният завой. Доста красив батъл, много близък. Най-добрите дрифтери на Балканите в оспорвана битка. Специално за вас. Аре сега, когато кажа One, казвате more. Първоначално тук в първи завой Павлин подходи малко по-предпазливо. Така доста стратегически добре. Не се забоде много близо в колата на Стефан Цанков. И тук вече на последния завой виждате как скъси дистанцията. Чакаме обявяването на резултатите в момента. В момента автомобилите са наредени за втория ран от този батъл. Уникален контрол. Уникален контрол. Пълен респект и за двамата. Наистина. Всеки момент Майк ще обяви решението си. Тежки напрегнати минути. За него, за Арчи и за Павел. Двамата пилоти в момента чакат обявяването на решението на главния съдия. Дай още един път да подкараме съдиите. One. По-силно те са горе и не ви чувай. One. Дали ще разберем сега кой ще се изправи срещу Краси Стефанов на финала? 6 на 4 за Арчи. 6 на 4 е резултата за Стефан Цанков. Арчи. Поне сбухнат сега. Комплименти! Втори рън, Павлин Пенев, водещ автомобил, Стефан Цанков, Арчи, преследващ автомобил. Ход в първи завой, много добра атака на Стефан Цанков, много близо. Много близо, добра транслация тук отново. Държи много близо Арчи. Обръща в последния завой. Браво и на двамата пилоти. Чудесен рън. Без грешки. Много добра линия на двамата. Много добра преследваща стратегия на Стефчо Цанков. Много смела атака на Стефан Цанков в първия завой. Както забелязахме, това рядко се случва пилотите да атакуват още от първия завой, защото става много трудно после. Точно така. Трябва задължително да признаем на Стефчо Цанков, че е изключително смел пилот. При него никога няма да видим предпазливо каране.
по-стратегическо издържано, нали, това понякога може да му изиграе лоша шега, ако предната кола направи грешка или е просто малко по-бавна, но той е изключително смел пилот и още от първия завой, както видяхте, влиза много близо до водещата кола. Сега в момента чакаме резултатите. И на Арчи! 6-4. 6-4 за кой според вас? За кой? Павката! Павката! 6-4 за Павлин. 6-4 за Павката. 5 минути за смяна на гуми. Което ще рече, че имат 5 минути да си сменят гумите, за да излезат един срещу друг още един път. А значи след този One More Time вече са им разрешили да сменят гуми. Доста интересен батъл. Доста интересен. Това е много рядко се среща на дрифт състезания толкова много повторение на батъл, толкова пъти One More Time. Но просто и двамата пилоти са доста равностойни. Изключително добро каране на двамата. Виждате на повторението отново батълът между Краси Стефанов и Наско Колев. Компаниите, които ни подкрепиха, са Red Bull. Грешката на Наско. Сега, това, което е интересно в момента, че този батъл влиза в режим на така наречената внезапна смърт. Това означава, че няма да се карат по два ръна и да се сравняват точките, а ръновете ще бъдат един за един и когато един пилот победи в съответния рън, не се прави втори, а директно се обявява победител. Това правило се използва в някои състезания по света. Тогава, когато се получи такава ситуация, както в момента наблюдаваме, много равни рънове, прекалено много преповтаряне. И затова тази тактика се прилага и вече пилотите ще имат право само на един рън, докато се излъчи победител. Тоест Стефан Цагов ще е водещият автомобил. Да, водещият автомобил, както става винаги при баталите, е този, който е с повече точки на квалификационните рънове. А Стефчо мисля, че беше втори. Да, точно така. Втори Стефчо, Павлин беше трети. Кой ще бъде рязко елиминиран след първия кръг с единственото условие, ако резултата не е 5-5, 5-5, равен. Всяка една точка над 5 ще означава победа за този, който е направил и не знам какво спада. Виждате повторението на един от рановете между Стефчо Цанков и Павлин Пенев. Доста добри ранове. Може би Павлин, когато е преследваща кола, малко по-вътрешно влиза в последния завой. Което предполагам му коства малко минус точки. Краси Стефанов, това ще е финалният батъл, който ще определи носителя на суперкупата между най-добрите дрифтери на Балканите. И така, искам само да кажа нещо, което... Изчакваме в момента пилотите да сменят своите гуми. За разлика от Формула 1, всеки момент трябва да започне отново батълът. Нашите момчета пък не ми изостават, като за 2 минути си смениха гуми. Ма за 2 минути? Това означава, че могат да спечелят наградата на Формула 1, DHL, ти кажи. Да, точно така е. Най-бърз бокс. Най-добър бокс. В този случай виждаме, че папката, доколкото успях да видя, е на готовност. На стартовата си позиция всеки момент и Арчи ще се озове там. Ще направя товара в момчетата, защото с новите гуми, знаете, няма как да се нахуе на пистата, защото това е важно за сцеплението. Борени секунди остават до началото на така наречения съдън дет. Начало на лорвъпа, Мирко ще... Определянето на втория финалист. Кой ще
Състезателите са на старта. Надяваме да има и втори, и трети, и четвърти, защо ли още не много на брой. Толкова красива е тази битка, че, както каза Мирко, цяло... В този батъл ще имат загряваща обиколка, доколкото разбрахме, защото са сменили своите гуми, а гумите трябва да бъдат добре загряти преди да може да се дава 100% от колата. А това не винаги означава всичко така. Така наистина работата с гумите, точния момент на загряване. Много е важна температурата на гумите при този спорт. То не само при този, разбира се, при всеки автомобилен спорт. Но при дрифт е дори опасно на моменти с недобре загрели гуми или в гуми в недобро състояние, недобре напомпени гуми. Също така видяхте при 2 или 3 от баталите, какво се получи с предницата на автомобилите, как излизаха извън трасето. Започва това, доколкото разбрахме, е загряваща обиколка. Хиткар! Дарк Уилс, БГ! Дарк Уилс, Плодив! Софт Електроник! Айтрак, БГ! Петрол! Денонощен вулканизатор. Да, загряват гумите. Гарди Писта Варна. Павлин и Стефан. Това са вестите партньори, които заедно с Red Bull, които видяха... Много е тънък момента между загряването и прегряването на гумите. Затова по-опитните пилоти знаят много добре какво точно трябва да направят, в кой завой трябва да стопят предните, в кой завой задните и колко точно да го направят това нещо, защото ако пък ги прегреят, това също може да им изиграе много, много лоша шега. Очакваме сега да започне батъла. Начало. Арчи водеща кола. Вход в първи завой. Добра външна траектория на Стефчо. Приближи се Павлин. Излизане от тесообразния завой. Тук като че ли малко намали ъгъла Павлин, но доста близо до Стефан. Доста красив рън. Доста красив рън за двамата пилоти. Сега ще видим повторението. Много добра обиколка на Стефан Цанков. Перфектна линия. Идеална, да, идеална външна линия в първия завой, каквато трябва да бъде в принцип. Тук като че ли малко намали ъгъла Павлин при влизането в последния завой. Сега ще видим дали това няма да се отрази като минус за него. И 5 на 5. 5 на 5, равен ран. Батълът продължава. Павлин Пенев, водещ автомобил, Стефан Цанков, преследващ. Доста близо кара Стефан Цанков, доста близо. Браво на двамата пилоти, много близък батъл, много близък. Отново много, много красив рън. Доста добре влезе тук Стефан Цанков в първи завой, доста се приближи. Ако направим сравнение във всички батали, Стефан Цанков държи по-външна линия като цяло. Това със сигурност трябва да му носи бонуси. Точно така, също така от всички батали като цяло, може би Стефан Цанков поддържа най-къса дистанция с водещия автомобил, доста близо кара той. Очакваме оценките на съдиите. 6 на 4 за... Имаме победител от този рън. 6 на 4 за...
Арчи ли чух някъде? Кой каза Арчи? Стефан Цанков, Арчи, 6 на 4 за Стефан Цанков, Арчи и той продължава напред на финала. Браво на двамата пилоти, чудесно каране за Стефан Цанков. Много добро преследване, изключително прецизно. По реакцията на публиката се разбира, че дрифта е на ниво. Дрифта определено е на ниво. Чудесен батъл. Чудесен. Павлин Пенев ще се бори за трето място, а Стефан Цанков ще се бори на финала. Да, Павлин ще се изправи срещу Атанас Колев. Защото павката е тренирал хокей, освен всичките спорта, както мислиха, че спорта, натура, спорта, образование. И аз нямам представа, този чек направо. Да може оттам да му останала тая прецизна координация в краката, в ръцете, за да може да пързаля този свят по този начин. Аз друг начин не мога си го обясня това. Със сигурност там от линка спортивни... Това е повторение на загряващата обиколка за съдън дет, внезапната смърт. За това заслужава нашите аплодисменти, да ви чуя за павката! Да ви чуя сега и за Атанас Колев! Най-мъжки ответения! Аз пък искам да направя експеримент, защото ми е много интересно, както каза ти там за форсиния и розовия цвят. Искам да чуя всички дами... Да следват в боя за трето и четвърто място. Да? Да? Не, учим аз да ви интересно да кажа хората. Трето и четвърто място... Павлин и Атанас Колев. Павлин Пенев, водещ автомобил. Атанас Колев преследващ грешка направи Наско като че ли там. Позабави се. Добро каране за Павлин. Но направи доста сериозна дистанция. Ами да. Аз искам да питам пак всички дами. Харесва ли ви този дистан, Розовия? Да? Да. Сега нека видим повторението. Мисля, че направи грешка Наско в първи завой. Да, изпадна. Изпадна автомобилът на Наско. Направи голяма корекция тук. Нещо подобно като предишния му батъл с Краси Стефанов. Да. Загуба на сцепление в първи завой. Подобна грешка, точно така. Не знам къде е проблема, дали в гумите, дали има нещо по автомобила, дали просто Наско не може да хване правилната линия в първия завой. 6 на 4 за Павлин Пенев, аплодисменти! Резултат от първия рън е 6 на 4 за Павлин Пенев. Атанас Колев ще води във втория рън. Очакваме следващия рън. Старт на вторият рън. Атанас Колев води. Павлин Пенев преследващ автомобил. Дано този път Наско да хване правилната линия в първия завой. Да, мисля, че добре се справи този път Наско в първи завой. Много хубава линия и за двамата пилоти. Добро каране. Една идея по-вътрешно влязоха на излизане от тесообразния завой. Браво на Павлин, добро каране. Отново пак малко вътрешна линия, по-скоро взе в последния завой, но успя да се доближи доста близо до Наско. Виждаме на повторението и в първия завой му е малко по-вътрешна линията. Виждате на повторението. Доста добра линия на двамата пилоти в този батъл. Тук Павлин малко по-вътрешно влезе в този завой. По принцип тук траекторията трябва да е малко по-външна. Но не знам дали това ще се отрази на оценката. Сега ще разберем.
Чакаме резултата. Бам, бум, бам. И третата позиция за кой? 5 на 5 е резултатът от този рън. И с победата си от първия рън, Павлин Пенев от Велико Търново, BMW E30 е на трето място в днешният шампионат. Единствената въпросителна сега е кой ще грабне суперкубата между най-добрите трикари. И сега идва кулминацията на това състезание. Финалът, големият финал на Balkans Drift Super Cup. Стефан Цанков, Арчи срещу Красимир Стефанов. Nissan 200SX S13 с 2 JZ двигател срещу BMW E36 с 3-литров BMW двигател турбо. Започва първият рън. Краси Стефанов, водещ автомобил. Стефан Цанков, преследващ. Доста добър вход. Браво, има контакт, имаше там. Имаше контакт между двата автомобила. Но въпреки това, Стефчо Цанков успя да запази много добре, много добре линията. Не промених траекторията. Тук също като че имаше контакт. Браво, браво, браво. Браво на Стефчо Цанков. Чудесно каране за него. Изключително добро каране е. Дано не бъде наказан за този лек контакт. По принцип, контактът при дрифт е разрешен по преценка на съдията, в зависимост от това дали този контакт е бил съвсем лек или е бил малко по-силен. Ако контакта не промени траекторията на водещия автомобил и по никакъв начин не го изблъска от трасето, този контакт се нарича тачинг и е разрешен. Но ако контактът е малко по-силен и промени траекторията на водещият автомобил, тогава се дават минус точки за преследващия. Много застигна тук, много застигна Стефан Цанков, Красимир Стефанов. Ще видим сега какво ще бъде решението на съдията, дали този контакт ще бъде оценен с минус точки. Като че ли Краси Стефанов доста намали в първия завой, което предизвика този контакт. Чакаме резултат. 5 на 5. 5 на 5. Равен резултат. Много интересен батъл. Да видим сега Стефан Цанков като водещ автомобил. Добра линия. Добра линия за Стефчо Цанков. Краси Стефанов го следва добре отзад. Като че ли поизостана леко тук Краси. И Стефан Цанков направи доста, доста добра дистанция на Краси Стефанов. Доста добър батъл. Лично според мен Стефчо Цанков се представя по-добре тук. И в какво ще кажеш ти? Аз съм съгласен. Много добра линия. Ъгъл и скорост. Да, и имаше накрая и дистанция. Тук Краси се приближи, но пък взе по-вътрешна линия, което по принцип не е правено в този завой. Тук на издание от S-образния завой може би малко поизостана Краси. И тук вече виждате Стефчо Цанков при този бързия завой направи така малко по-голяма дистанция. Разликата в двата батъла беше голяма. Погледната от към дистанция. Интересното за зрителите е, че разликата в квалификационните точки от вчера на двамата е само 300. Дават се 100 точки максимално за квалификация. И сега виждате малко шоу за публиката от двамата финалисти. Публиката по дрифт мероприятията обикновено обичат такива неща. Аплодисменти за тези момчета! Малко шоу и от Павлин Пенев.
Започваме да чуем вашите аплодисменти за тези невероятни. Щом тези пилоти започват да правят шоу за публиката, означава, че вече има готов резултат. Няма да бъдат преповтарени батали. Сега очакваме да чуем кой е победителя в този батъл и кой е шампиона на Balkans Drift Super Cup. Аплодисменти! Бях тръгнал по-рано да казвам за разликата в квалификацията. 300 от точката между двамата, първия и втория. Доста близки резултати. Чакаме с нетърпение да разберем резултатът. И сега дългоочакваното награждаване, топ 4. На четвърта позиция Атанас Колев, аплодисменти и много шум! И Наско Колев, четвърто място за него. Атанас Колев от Варна. Автомобил Nissan 200SX S13 с двигател от BMW 2.5 Turbo. Много добро представяне за нас. Третия, който ще се качи на стълбичката, вие го знаете, може ли да го извикате? Павлин Пенев! Аплодисменти! И трето място за Павлин Пенев от Велико Търново. Няколкократен шампион, както на България, така и на Европа. Това беше добро, наистина. Павлин Пенев с BMW E30 с двигател LSX. Специални парични награди за пилотите на трета, втора и първа позиция са осигурени от Soft Electronic. 400 лева за папката. И страхотна купа. Сега е момента, в който ще разберем кой е победителя на финала. И сега е момента да разберем кой е на втора позиция в последния батъл, който беше епичен. Чакаме с нетърпение да разберем победителя. И на втора позиция Краси Стефанов с резултат 6 на 4. И втора позиция за Красимир Стефанов от Варна. 4 за Краси Стефанов и втората позиция за него, аплодисменти за домакинът, който днес, вчера и днес, изнесе открит урок на домакинската си писта и показа много прецизност. Също добро каране за Краси Стефанов също. Даме господа, неговата парична награда също е осигурена от Soft Electronic и тя е 600 лева. Много опитен пилот е Краси, също е няколкократен шампион на България, участвал е в доста чуждестранни състезания. И купата за Краси в Balkans Drift Super Cup. Дами и господа, моля вашите аплодисменти за папката и Краси. И нека всички сега да аплодираме много шумно и силно. Носителят на Супер Купата, най-добрият дрифтър на Балканите, представителят на Супер Купата на Балканите, да ви чуя! За Стефан Цанков Арчи! Стефан Цанков Арчи, победител в това състезание. Първо място, според мен абсолютно заслужено. Чудесно представяне за Стефчо. Много стабилно каране, много хубави линии, много добра скорост, много близко преследване, изключително мъжко каране за Стефчо Цанков. Връзни лично от собственика на компанията. Дами и господа, моля вашите аплодисменти за Арчи, за Краси и за папката!
С това нашето включване приключва. Специални поздрави от нас двамата водещи Стефан Петров и Ивайло Алексов. Пожелаваме ви приятна и спокойна вечер. Да видим сега това шампанско, дали може да гърми като зарята. Я да видим сега дали може шампанското да гърми като зарята. Краси ги дебне, така го виждам, че ще ги изненада. Повече дебит за Цанков, сега ще им даде и на двамата. Невероятен уикенд на картинг писта Варна. Моля всички пилоти да излезат на стълбичката за обща снимка. И вие ги аплодирайте силно, те бяха тук специално заради вас. Моля всички да излезат пилотите. Топ 16 на стълбичката на победителите за обща снимка. Момчета, задвижете се малко да се снимате. Байна ме чуват от зарята. Моля всички пилоти да се задвижат към стълбичката на победителите за снимка.